Здравейте, приятели! Днес ще правим бърз и лесен ябълков пай. Това са необходимите продукти. Първата ни стъпка е да обелим и нарежем ябълките на резенчета. В купа разбиваме яйцата заедно с кафявата захар. Добавяме 40-50 грама разтопено кокосово масло и 50 грама брашно, примесено с един бак половер. Щипка сол, малко топинг с вкусна шоколад и 200 мл прясно мляко. Ето е готовата смес и към нея добавяме ябълките. Сипваме сместа в тавичка, поръсваме с малко топинг и слагаме да се пече в предварително загрята форма на 180 градуса за около час. Ето го и крайния резултат. Бон апетит!